Мачкай! Аревка! Напълвай! Абе, тигите не могат, бе! Победи! Взима! Абе, играйте си сериозно, бе! Ей! Ей, Миле! Взима, шъп! Биго! Браво, бе! Да, не гери, бе! Уре, бе, пати! Имаш! Пак игра! Дай на гери, бе! Сам? Имаш! Дама! Ево, капче, след! Браво, бе, Гери, пресили ги, бе! Аре, Гери! Айде, влезте вътре, айде! Хвърля на Гери! Ето е вратта, бе! Сам! Аре, Миле! Аре, бе! Ево, капчето да става! Много плашим ще увърза, така се. Сия за едната. Там, Гери! Ай, той капитан! Баща и ти, капитани! Емка, бигове! Айде, наши бигове! Бяло е, бе, айде, бе! Аре, бе! Защото от него се удари! Вие къде сте? Мама ще гър! Ти ми се караш, Михай! Пробай го, бе! Не го вижте! Там, бе! Аре, бе, Гери, бе! Амале! Вкарвайте, ей! Юка, 2 играме, 2. Качо! Марто, 2 играме. Браво, бе! Мага си го, бе! Иво! Мал, бе! Ей, по-тържи, бе! Ай, батто! Аз ти яла, Геро! Стена не искам! Само биве, Геро! Биве, бе, да малко бегай! Тръгам ти, като ме държи. Не виждам! Нали за това е стената? Имаш! Емо! Марко! Имаш! Геро! Ай, това ти минеш! Пак имаш! Отзаде да стъпи! Емо, да техно вратара! Помогна отзад. Дуспа! Сино! Много атаки! Върна се, Юка! Айде! Айде, бе! Вземи си фаул, бе! Имаш! Геро, не гони там, не гони. Айде! Геро, вече те Чо, прескочи! Него беше! Абе, като парен влак си, да е. Геро, също. Ай! Ибракадабра! Тия са такива. Те нямат допълнително долу. Този е на много груп. Много си групи, държите на долу. Юго, браво! Сърце! Кой така? Давай, ти! Браво! Браво! Добре, пише назад, бро! Ай, тук е! Айде, един нападател да се вклини там. Айде, вземете му, бе! Не там, Геро!
Сене, трябва центъра да го държиш. Сене. Центъра, ама то отдаде. Чуд, бе! Мамай! Синя, сам. Ево, Геро. Браво, Елка. Виж малко на личарата. Бая, не е малко. Ама паза кът него. Умник. Аз искам добре. Пас към вратара, към вратара да няма Ево, отгъпе! Браво! Няма къде, няма къде. Нямаш право така, нямаш право. Геро, даже не го допуснах. По-напред. Там поп. Браво. Още. Стига. Аре, биска. Маша! Време на скачането ще ви я дам за глава. Какво става? Мачка е. Привери. Аз човека, висите двамата увиснете. Те трима уста. Сам си. Бутиш ли я? Абе, хапчето, бе! Аре, бе, Гери, бе. Идва гърба. Сам си, бе! Браво, Юче! Абе, аз ви предлагам да ги сменя тия вратари. Чудзине! Още! Браво! Геров, не си човек. Всеки човек. Нищо, видите го. С ръцете имаш. Не бързай. Ариф чупайните. Добре. Геро! Имаш на стъпия. Дай му я! Аре, Геро. Добре, Геро, добре. Геро, изородна маска искаш. Ай, сега. Нема. Още. Даже свири за червените. Нападателите сте длъжници. Кой до него е? Кой до... Айде, бе, Кери! Ао, бе! Вади му я, бе! Айде, Гери, не бързай! Сам! Не бързай! Аз не се връщам. Не го видите! Охо! Да, добре, че красиво удари. Не! Това ще е фе. Тиме, това е! Браво! Би го! Браво! Би! Леко, ще се не изкали. Ай, Геро! Спирай с двете играчки, не спирай веднъж, защото вече падаш. Те са смотани бутинка, не се раздай толкова. След случайната, бе. Ще ги ритнеш, без да искаш.
Се хлъзнеш и ще ги речеш. Ще претрепеш някой да не... Не дай така. Там скоро, там виж там, стрим. Да, при нас. Красни. Ева, фани. Идва, внимавай. Добре, Кавраша. Не ме връщай на мене. Не имаш. Дай му. Ева, фани някой. Арарки. Браво, Юче! Десно! Шефа! Абе, като така пусти, бе! Наш! Голям Юрий! Кой съм? Кой е център? Още! Шест гола иска момчето, бе. Капчето! Браво, момче, браво! Ей, Круме, гледай, бе! Без гол, ей! Взема се! Идва! Имаш, бе! Аре, Иво! Ай, некой я усмей! Скоро да вкарам. Ама тук като останеш с разстояние капка. Малко секс няма! Да, аз ще го сама. Ей, мък! За тебе! Браво. Идва! Браво, там! Айде там си, бе! Браво! Игра, бе, как ще му пусти? Айло. Ба, стига! Аз ти звънях. Да. Геро, поне гол. Петя, тия са за тебе. Той стъпи на кой център? Ами, значи то принципно една дизелова мотрист, тя се е повредила в Земен и реално няма състав за влака, който е от Радомир за София. И единственият вариант е с другия влак, който е в 2010. В този смисъл той тръгва от Перник, 2010 е от Радомир. Мисля, мога да пътуват с него. Няма възможност за осигуряване на някакъв алтернативен транспорт по-рано. Да. Да. То принципно... Връщаме, леко, айде, краси! Не, смисъл... Как към кого? Той така или иначе е отменен този влак. Те могат да пътуват с следващите. Да. То принципно, ако някой прецени, че се отказва от пътуването си, то си има рекламационен ред, може да си... нали, там да се каже на каста, примерно, че се отказва от пътуването, те могат да го възстановят. В смисъл мисля, че не е веднага, защото си има по рекламационен ред, те просто им описват там, че нали, са отказали от пътуването и в последствие нали, сумата си възстанови. Не за нищо. Айде, излизам. Защото си изгорих. Чао. Голчинките, добре, нали? Геро, по-назад. Дай му, бе! Юче! И там парчеш Браво, пагат. тренер!
Само една висока. Една спорна, а? Ето фоновете. Съне, иди си отпред, ходи си отпред. Искам, зъркали се бек. Идеално. Браво бе, Гери, бе! Браво бе, Гери, бе! Браво, бе! Браво, бе, шампионе! Браво, си я лепех. Пача! Вижте химикал, че нещо. Еди тука! Той сега така за аут. Тя така за аут. Нищо ми бе, ти си честен. Абе, Галина, няма ли кой да ритъм? Ей, как ще бумне, аз съм пред тебе. Аз ударих първи, не знам след мене дали някой удари. Добре, бе. Пак тук. Иво, тръгни! Асене, застани до Марто! Асене, застани Горе, до Марто! горе! Тук. Да си фани фланга! Горе! Идва! Марти, обради, Марти! Ей, като и бръсти, бе! Хайде, кръсти! Влези навътре! Ара, вкарай ме, браво, браво! Ей, си изкъсвам панелката. Аре, бе, кръпун. Дайте преста, бе! Дайте преста, бе! Дай напред, Емка! Ще изместа. Емка, дай напред! Биго. Айде, Гери! Браво, бе, Гери! Една при накрая! Какво? Гледам мач. Гледам тук и мач. Кажи нещо, бе, Саше! Абе, защото ме питат ти обективи, аз по принцип си мисля, че не е проблем, нали? Тия хора си купили билет за отменения влак, могат да си пътувате този билет със следващия влак. Да. Абсолютно ясно, трябва да защото аз даже казах, че принципно те, ако искат се отказват от пътуването, могат там по рекламационна ред на касата да си заявят, че да. Да. А те веднага ли им връщат парите? Веднага ли им връщат парите? Да, защото аз така казах, че се заверява на каста, че не е използван и после след време се по рекламационен ред се възстановява сумата. Да, иначе не съм извън. Да, ясно. Да, защото ми се е налагало и друг път да ги обяснявам. И веднага... Да. А то всъщност проблема е Радомир Кюстендил. Не е за София. Браво, Геро, браво! А пътническите? И те ли са пак? Нали и пътнически са от него? Браво, бе! Да. Ага. Да, смисъл за София няма проблем. Това записай го това! Добре. Окей. Хайде, мерси. Лека работа. Голмайстор, бе! Да свърши ли това по-добре? Абе, Геро, ти си като Ибрахимович, бе, брат. Абе, няма кой, бе, само такова. Какво беше, бе? Геро има още едно по време. Аз нямам още пане.